За трапезата на бъдни вечер, учениците от Подбалканския град решиха да приготвят различни ястия по стари сопотски рецепти, които са събрали от свои баби и дядовци и в наши дни вече са позабравени. Сопотските ястия са две. Бобът с оризът и рачел от тиква. Бобът с ориза се приготвя като уварим боба, сложим подправките, сложим и оризът и го оставим да се запече във фурна. Специфичното, което отличава ястието с боб, е, че гозбата трябва да остане бяла, за разлика от традиционните рецепти, в които присъстват домати и пипер. За рачело от тиква е необходимо 2 дни, тъй като един ден престоява нарязаната тиква в варовата вода, за да може след това, когато се вари в захарния сироп, тиквата да остане със запазена форма. Учениците с интерес проучват местните рецепти и обичаи. Те се гордеят с това, че са българи и се надяват да запазят още дълги години традициите, предавани от поколения насам. Разбира се, че се гордея, защото аз съм българка и преди време също са се гордели с това и да се възвръщат новите неща, а не да се поема към другите страни и техните обичаи. Трябва да си остане нашите корени, защото ние сме в България и сме българи. Тукашните традиции може би ги няма никъде другаде по света и се надявам да ги запазим още дълги години. За до година учениците от Сопот ще възродят рецептата за типичен сопотски десерт – тиквички с ориз и захар.